Всеки месец давам луди пари за омекотители, но пак дрехите на детето ми дразнят кожата му. Но тогава попаднах на EcoWave перилни кърпички. Ще бъда честна. Първо се усъмних, защото ми изглеждаха твърде малки и обикновени, но сметнах. Едно изпиране ми излиза 29 стотинки. Повярвайте ми, търсих, но не намерих по-добра цена. Но то не е само цената. Всичко е дозирано предварително. Няма вече да се чудя дали да сложа една или две капсули. Няма разлят гел по шкафа, няма и пластмасови бутилки, които заемат половин шкаф в банята. EcoWave е 100% на растителна основа. Без фосфати, без микропластмаса и без токсини. Разтваря се дори в студена вода, а дрехите излизат меки и свежи, без да е нужен омекотител. Кожата на детето ми вече не страда от обриви и зачервявания, а аз пера спокойно и без страх. А на всичкото отгоре пералнята ми е чиста, защото кърпичките не оставят никакви следи. С EcoWave спестяваш пари, време и нерви, а прането е по-чисто, по-меко и по-безопасно за децата ти. Ако и ти търсиш решение, което струва по-малко, пести място и в същото време е щадящо за планетата, то пробвай EcoWave. За мен това е най-добрата промяна в домакинството ми. Категорично не мога да си представя, че ще се върнем към старите препарати.